Както каза Илян, брат, приключението Румъния, част 2. Заминаваме за Трансилвания Моторинг. Пепи вече е там. Мамата му е ба. Намираме се на 185 км от Трансилвания Моторинг. Часа вече не знам колко. 10 без 15. 10 без 15, значи след 15 минути започва брифинга. Там сме, след малко. Да, там сме по обяд, нали? Така се случи този път, както и да е. Илян скоро трябва да кацне, ако не вече да е кацнал на Тиргомуреш. Петю ще го вземе и ще ни чака там. Туито. Да, леко поред. It don't make me numb. Crack his head with a gun. We got them tones in the club and them bulletproof vests. Them 357 titanium Smith & West. And plus we deep as hell and prepared to bust. You gonna have hell if you fuck with us, and that's what's up. The whole club we maintain. These hydroshock bullets mushroom in your brain. Get in bed with the dead, even something to do. Clown ass niggas love to act a fool. My hood is real, nigga. My hood ain't fake. My hood is home, nigga. Everything straight. My hood will rob you with masks on their face. My hood will do it to put food on their plate. Здравейте! Време е за спонсора на това видео, а именно Surfshark VPN. Нека припомним преди това какво е VPN. VPN е виртуална лична мрежа, която осигурява сигурност на потребителя в онлайн пространство и пази личните ви данни. А иначе казано, сменя IP адреса ви с такъв от друга физическа локация. Също така, ако живеете в държава с по-затегнати мерки за тегленията на торенти, по-трудно ще могат да проследят вашият IP адрес. Една от основните ползи на това да ползвате VPN е, че имате максимална сигурност на вашите лични данни, докато сърфирате в интернет. Също така, използвайки VPN и сменяйки вашия IP адрес с такъв от друга физическа локация, вие може да получите по-добри оферти. Плащайки си за Surfshark, също така получавате и тяхния аддон Surfshark One. Едно от предимствата му е, че ти съобщава дали са правени атаки към твоя IP адрес, което е много важно. Говорейки си за сабскрипшена, то е 5 лева на месец. С код KIDS получавате 3 месеца безплатно, а плащайки веднъж имате 30 дни право на връщане на вашите пари. След дълго пътуване най-после сме на Трансилвания Моторинг. Илян е тук. Добър ден. След 40 минути полет успях да дойде и аз тук. Сега, понеже изпуснахме първите две тренировки, Пепи ги кара, остават още две тренировки за днес, които ще карам. Илян ми направи бърз брифинг заедно с Пепи и с Казаков. Обменихме информация, както се казва. И очертава... Това, което се очертава е най-вероятно, че диференциала, предавателното число, с което разполагам аз, не е оптимално за това трасе, но преди да съм карал, няма как да знаем, нали? Това предстои. Може ли да кажа, че има много голям шанс да вари? Да. Сега ако кара на сухо, все едно не е тренирал. Но е така загъдал. Да. Аз ще карам с стари гуми, така да. Ще е интересно. Имаме някаква тактика, според това, което съм гледал от 9 сутринта тук. Ще гледаме да ме слуша. Това е тъпо. Не е тъпо, защото не ме слушаш. Моля, дойде ли в финал, мога просто да си хвърля слушалките някъде и само да гледам. Аре са.
Мога да стигнем ли? Tap that, scratch that, can't backtrack on route, no slack now. Tryna get to the points like Batman, tryna get to the what that's right. Take all my books, man, time. Tryna live life, no time for the strife. Pop the barriers, cause we ain't got time. Pop the barriers, cause we ain't got tap that, scratch that, can't backtrack on route, no slack now. Tryna get to the points like Batman, tryna get to the what that's right. Take all my books, man, buoni insidere dentro Aikin tutaj tam dakle doputo prvo do zero Aikin tutaj tam se te rekoncentrira. Я ме снима. Е, такива неща пускаш, брат. Но то снима, бе. Да, снима. Как ти да ме снимаш, брат? Карай го да спре, бе! Че, това е Android. Така. Нищо не сме снимали днеска. Като цяло личи си, че няма оператори. То те обижа. Не бе. Екипа е намален, да. Те хората не знаят, че момчета са на Стенса, на Утрейса. На Утрейс, Веско и Тома, заедно с
Кристиан. Имаше тренировки сутринта, имаше тренировки след обяда. Като цяло на тия сутринта... Абе, малко нещо трудно ми стана да говоря. Искаш ли да обясниш? За днеска не сме снимали нищо. Как да е? Ти си най-добре под камера. Той е добър в други неща. Вчерашния ден започнахме с закъснение от вчерашния ден. Като цяло идеята на петъчния ден е да може да си настроиш кола, всичко така, че към края на деня да почнеш да караш доста хубаво трасето. Ние го изпуснахме този момент и той започна рязко за нас в четвъртък. В събота. Съботния ден, днес демек. Колко тренировки имаше? Имаше 2 тренировки преди обяд и 2 тренировки след... Не, реално една след обяд. Една след обяд, като на първата тренировка карах на трета и видях, че не ми стига. И тогава решихме да дигнем наляганията и да карам на четвърта, защото не сме подготвени и с дифове, естествено. I am piping real life. My bitch got M's in the field, nice. Lamborghini truck, what's the deal with the stripes? I ain't tryna go out like sure, yeah. Nigga tell me what the lick be. She got paws on the brush like Eve. I just stick, no bobbing, no weed. 150 can ones, money to her knees. Smoke on that cookie, can't breathe. I had mixing Margiela in my sleeve. She got fucked in the trap at the leave. Put the knife on my back, it won't ease. Sucking my dick, she a lose. Ain't no nothing, just easy, go squeeze. She a nut and I know she can't please. I'm no rapper, no cap, I love cheese. Lemon roll, what's a big deal? Add up my car 2.3. Throw that shit back like a flea. I'm not selling bags, I'm selling clean, nigga. I get you wet for a beam, nigga. Sick with the scope with the beans, nigga. Got my first Glock at 16. One shot make your head rock and lean, nigga. You on that rah-rah, okay. Chopper go rah-rah. Post on the block like Zaza. Shoot the cocaine, I'm a la-la. Looking in my pockets, battle with a bang. Looking in the mirror on the motherfucking band. Lambo truck that's inside sand. 5 minute check my brand. 100 racks to shake my hand. Smoking on the kick just to get my own strand. To the left, to the right, it's all lounge. Yeah, fuck nigga in the real nigga stand. Told that bitch get on her knees and I make this up with no hands. I pop this shit up so easy. Погледаш, бе. I'm dripping in Lowry seasoning. Call up, put the nigga in the weed. Bitch ain't bad enough to be a demon. Shit ain't adding up, you ain't leave. Cause the plug get the truck low, and we gon' eat it. White bitch, the money call it the diva. Diamond sit in the car, she get the Easter. Hot on the block, fuck around and get you my brand new diamond. Put 9 lines in the keep moving. Nigga tryna plot, I can see it, I can read it. I just want the money, I ain't competing. Praying to God, all black, Adidas. Limoncello, watch smoke at this Reekin. Какво мислиш? Беше една трен. По-наблизо ми е. Вече сме след квалификациите, тук сме се наредили, след малко пак ще имаме meet and greet. Бързо резюме на квалификациите. Първия рън беше така по-сейфти, както миналия път на Букурещ. Малко ме изненада сцеплението на гумите, не ги бях загрял достатъчно и резултатът беше 81-33 точки. Втория рън извадих големите бабани вече, ще почваме да играем, свалих налягането и се лака. Ники се лака, да. Като цяло, аз още преди това, още от ентрито не станаха добре нещата. Там не виждахме. Влязоха прекалено силно. Почти щях да изляза от трасето, което ми промени траекторията, защото на едната зона изпаднах. И за капак
на предпоследната зона, ми шифтнах и съответно ръна беше 0, така че това е, квалификациите свършиха. Пепи сме назаде с видеоматериала, поне от към говоренето, да обясним на 2 на 3 какво се случва. Вчера бяха квалификациите, днес ден за батали, неделя, имаме 2 тренировки, понеже сме малко назад с гумите. Смисъл такъв, че повече гуми изхабихме, отколкото очаквах. Има 2 тренировки преди квалификациите. Не съм тренирал чейсове до сега, така че днес това ще е основното нещо, което ще пробвам на тренировките. Да видим къде могат да се правят атаки, къде трябва да седа по-назаде и как се движиме заедно с останалите пилоти като скорост. Съответно, това е едно нещо. Първи батъл се падам с Драго Роглинов. This guy. If it ain't about no fun, youngs throwing through the hundreds, yeah. Whole lot of money, swell. Drama talk when it's sunny, yeah. Hop out for the onion, swell. I ain't with none of the beef. End up the season, playing with me. Hey, alright, yo, they on the seat. We 223s, zombie me please. Money and family, all that I need. Exotic and lean, all that I need. Feeling supreme, miserable scenes, miserable top, miserable jeans. Hurting the spleen, fucking the mean. Wouldn't believe the shit that I seen. I know what people would do for that green. I know what shorty can do off a beam. I get it in guilt, I get it in motion. If you want some static, let's start a commotion. I hit from the hook, I'm trying to stay focused. He up my ass, and he got me rolling. What they appeal, these niggas be phony. Go out like I'm Tony. I keep that bitch on me, take down in your state. Bet I'm gone by the morning, don't call my phone if it ain't about no fun. Youngs. Și iată, Natalia Iociac merge mai departe.
Potrivește cu driftul. Hai să vedem ce... Unde e plecat colegul? Nicola Popov merge mai departe. Nicola Popov merge mai departe. Chase run-ul probabil n-a fost atât de bun al lui... Всеки ме бата, чуди се, той каза, че нещо вибрира и в момента гледаме какво е. Когато се движи, съжалявам, до сега спарентирах рекорд си. Давай. Че откачи ме. My girl told me she loves my style and I got good dreams. I work hard, that's standard, I just wanna grind for my team. Bro, still on the trap outside on the road where them cats and fiends. I was born in the dark, growing up, now I wanna see them lights and beam. Days on the roadside, outside cold with them walking slow. I told my oldest watch no life in the beat, and my stats and Oh, ne-a zis el. Nici nu imul някаква вибрация, той го усеща от движение го няма. Спечелихме първите два батала. She told me that all the time is wrong, but I know that she sings my songs. Sometimes I feel like girls in my life is calm, I did some wrong. I've got love for some friends that I hate the most, but the feeling's mutual. But still in the country, feeling the banger, my that shit dead. I can't wait for the days I'm up in this thing. So the grind is crucial, comes to cash, but I want 100 racks in my card. See this music thing is easy, I'm just thinking I want to treat my yard. If I know that I be viral, back much in my Al doilea metru de top 4. Bine, Florin. Hai să vedem. Felicitări oricum și copiii ăștia mai bătrâni merită și ei aplauze, chiar dacă sunt la pensionare. Merită toate aplauzele. Nicola Popov merge în finala mare, Sorin Nene în finala mică. Da, incredibil pasul. Hai să vedem. Iată cât aproape reușește Gata Prăjită aici, o mică corecție din partea lui Indrei Zidin acolo. Și
și finish line. Să fie amărămână din la Lego. Știi, omuleții mici de la Lego? Vedeam că se căța asta fără vizieră, știi? Avem decizie, one more time. Linia de start la one more time. Nicola Popov și Gabi Imre Junior. Dacă te referi la mic, a fost nevoie de... n-a fost nevoie de un rematch și a avut decizie din prima. Finala mare se lasă așteptată. Cât de aproape a venit Nicola Popov. Da, nu, băiatul este foarte frumos, este adevărul. Și l-am văzut și am citit pe buze lui Gabi senior, că îi dicta, îi transmitea spotăreala fiului și a spus, vezi că este foarte, foarte rapid, fă ceva să fie bine. Din nou oglindă cei doi piloți. Da, nu știu de unde scoate pace-ul ăsta, Popov. Nu știu de unde scoate artul, stă un pic în spate și face foarte bine chestia, pentru că Popov este foarte, foarte rapid. E singurul pilot care a putut să-i stea în fiaj. Iată ce inițiere la Popov. Gabi sacrifică toate linie posibile, face orice poate să stea aproape. Orice poate. Wow. Nici nu știu ce să comentez la aceste două run-uri. Hai să ne uităm doar. Exact, hai să privim. Da, nu, ce să zic. Bravo lor. It's kamikaze, swift, cause it don't matter the year if it's timeless. Yeah, all time the 90s, baby. Yeah, never had money in the bank. Memories close like Johnny and Plank. Used to call guys roll or dang. Memories close like Ratchet and Clank. Yeah, gun finger and two-step gang. Memories close like Johnny and Plank. Boys in the corner, dirty stank. Memories close like Ratchet and Clank. Back then it was chaps and Evos. Master Eagle Pro Evo. Man was Yammer and Steve-O. Right now GTA cheat codes. Watch Soccer AM up early. Headers and volleys and Kirby. Pokemon Yellow was a Percy. Ronaldinho on my jersey. And my phone screen didn't have a pin code. Power got banned at the disco. Backseat roll down the window. Watching the cars on the trip home. See my school book covered in graffiti. Cause back then life was easy. Spectres made not repeat. The speed machine, the fastest guy on earth. The fastest guy on this track, Nicola Popov. Congrats! Nicola, take care not to put the champagne on the lights. Just aim that way. Thank you. Viața, bro, dragilor! Aplauzele voastre către campionii noștri și vă mulțumim că ați stat până la ora asta. Față! Corine, față! Vine și nota de 12.000 de euro. 12.000 de euro pentru platane și lăcuri. Vă faceți joc de vize la sfârșit. You're simply the best. Eu cu Răzvan Frățianu, Răzvan Madescu. Cei doi Răzvani au fost alături de voi la această etapă. Mulțumim frumos că ați stat alături de noi. Една традиция, която датира от 21 май 2023 година и ще продължи дълги години напред, защото чакам и внуци. Най-сладко от купата. Чакай. И след 100 години внука ми като го гледа това нещо, да си спомня за дядо си. Ай, честит! Напусваме вече към дома. Състезанието приключи. Както вече сте видяли, станали сме първи. Вече водиме доста убедително в шампионата и Да.
И се надявам с още някоя друга победа да си затвърдим първото място в генералното класиране. Така. Нали, като цяло някакво резюме, което мога да дам. Набързо е, че това за сега се усети като най-сериозното ми състезание. Някакси сериозното изпитание, така да го кажа. Защото ако се сравнява първият ми рън от тренировките, първите 2 тренировки, ръновете от там и примерно ръновете от последните батали, буквално са коренно различни. И съответно адаптацията трябваше да се случи веднага, за да... След да легнем там да не минава. За да може съответно да компенсирам за това, че не разполагам с най-оптималните... Не знам как да го кажа. Най-оптималните правила. И то си щупи врата. Защото се наложи да компенсирам за това, че не разполагах с най-оптималното предавателно число за това трасе. Бе. Брат, няма как сега, защо ми се подиграваш? Аре, ела тук. Аз? Ела. Аре, бе. Ай, че няма памет, бе. Тук е частта вече с искам да благодаря на Илян. Али Гайдев. На Илян. Да, нещо, което много ми хареса и беше радост за ушите ми. Съдията каза, браво, много умно каране. Много умно каране, което е, да не кажа половината, със сигурност, даже и повече от половината, което като заслуги, половината със сигурност, да не кажа повече и от половината е за този човек, спотъра. Така, на тия момчета, дето не се виждат сега, те много пред камера не са заставали. Хорешо. Снимай се и ти, бе! Нема. Снимай го и него. Дай, аз ще ви снимам. Не свиркай! Да, защото бяхме с намален състав, но въпреки това мисля, че... Пак ли някой се изпърля? Но въпреки това, добре, става много лигаво вече. Благодарим на тия момчета, че снимаха всичките дни и се надявам да стане един хубав влог накрая. Ще видим кой ще го монтира след това. Искам да благодаря на целия екип на Kangaroo Team. Да. Искам да благодаря на целия отбор на Kangaroo Team за емоционалната подкрепа и не само през цялото време, докато бяхме на състезанието, бяхме бокс за бокс, беше много забавно, правихме всякакви тъпоти. На Георги Казаков, Казаков Рейсинг, на MG Solutions, че след нелекия удар от първи кръг, те ме подсигуриха да е готова колата на 100% за участие. И на Trace България за това, че изобщо имам възможност да участвам пълноценно и конкурентно способно на това и не само на това състезание.